Като становище, възможно ли е Литек все пак да бъде оставен? Добре, вие какво мислите по казуса? Бях поканен в качеството си на член на апелативната правораздавателно тяло в УЕФА. Човек запознат от 15 години с практика, с дисциплинарни отношения, да дам съвет и становище по този случай на изпълнителния комитет на Българския футболен съюз. Аз го дадах горе, казах си мнението, умисляхме много неща, които няма да ми прави чест да ги коментирам пред вас сега. Има си органи. Аз съм в услуга на моята родна федерация, съзнанието, уменията и опита, който съм придобил, и съм си казал откровено мнението, включително и пред представителя на заинтересованата страна. Възможно ли? Няма да навлизам в подробности и вярвам, че ще ме разберете. Все пак има някакъв шанс, минимален дори. Всичко хубаво, весели празници. Не е моя работа. На четвърти може ли да се излезе със становище? Не е моя работа. Да,